Задачата ни днес е друга. Няма да си лафим за дренч. Надявам се вкъщи да сте го понаправили. Може да дигате ръка, ако имате бъгове в кода си и ще ги погледна. Задачата ви сега обаче е харесайте песничка с хубав припев. Я да видим тази дали ми харесва. Да, тази ми харесва. Изпечатайте този текст на маймуница или примерно поне някаква част от него. След това изпечатайте този текст на маймуница. След това този текст на маймуница. И сега отново трябва да отпечатате припева. Съгласни ли сте? Продължаваме с още глупости. Отново припева. И за края ето тези глупости. Това е много лесна задача, която обаче ще решите с копипейст. Какво ще копипействаме? Слушам те, мъжки. Припева трябва да ни е копипейстнат в кода. По-късно днес ще ви преподам, много-много скоро днес ще ви преподам знание, с което няма да ни трябва да копипействаме. Моля ви се, сръчкайте ме след 5 или 10 минути да започна пак да преподавам, а до тогава наистина копипействайте. Може би не целият текст да го напишете, но примерно ето тук си я отнете в тихи сутрини, тук си я отнете припев, тук си я отнете бавно се топят усмивка, тук припев. Тук си я отнете моментите дрън-дрън. Пак припев. Мисълта ми е, че едно сред някакви неща ще имаме копипейстното парче, което не ме кефи. Успех!
Слушаме ли се, банда? Та, един вариант да си накодите задачата е да напишете cout глупост 1, cout припев, cout глупост 2, cout припев, cout глупост 3, cout припев. Ей, примерно за накрая cout глупост 4. Няма ли начин циклите да ни спасят това, което ни се случва? Циклите са нещо, което ни е спестило много копипейст до сега. Особено безкрайните от тях, като сме правили безкрайни цикли. Представете ли си, ако всичките тия стъпки, деца са случили, трябваше да ги накодиме една по една. Та, циклите са яко нещо и понякога, като в тази задача, горе-долу не вършат работа. Песничка. Та, това отпечата припева на три пъти. Знаете, че мога да реша да го променям и тогава ще трябва отговорно да следа да го променя насякъде. Знаете, че той може да е огромен и да има много промени по него и тогава отговорното променяне на припева ще е нещо ужасно. Нали така? Затова е сложно какво да правим, че да избегнем този копипейст. Подобна драма имат авторите на готварски книги. Това е една аналогия, която ви разказах в деня, в който се запознахме. Ето тази принцеса днеска се запознава с мен, обаче съм сигурен, че мога да разбере аналогията за авторстването на готварски книги и да вникнеш в драмата на един автор на готварски книги, който иска да напише много рецепти, в много от които се разбиват яйца, трябват разбити яйца. Това е серия от заповеди, аз ви я разказвах. Отвори хладилника, извади 5 яйца, изчисти падналото яйце от пода, сложи ги на шкафа, изчисти изтъркалялото се яйце от шкафа, от останалите 3 яйца ги чукни по ръба на паницата, това дето излезна извън паницата го избърши, от 2-те яйца в паницата разби с вилица, това дето е изхвърчало на тавана го избърши. Сега в паницата имаш едно разбито яйце. Това е серия от заповеди, която ни трябва за много отделни рецепти. Има рецепти, в които даже тази серия от заповеди се използва повече от веднъж. Примерно, ако искате да направите яка мусака, ви трябват яйца за плънката, т.е. в каймата и картофите да разбиете, да сложите разбито яйце. Но, освен това, ви трябват яйца и за заливката. И примерно, ако искаме тия две неща да са пресни и подготвени в правилния момент, ще трябва на два отделни момента да разбивате яйцата и ако учите друг готвач да го прави, ще трябва му копипейснете тия заповеди. Има ли друга алтернатива, която могат да изберат, примерно в готварска книга, вместо копипействане на тия заповеди, които ви изрецитирах? Вие като автори на хартиена готварска книга, която няма да бъде изпълнявана от компютъра, от човек, какво бихте ми препоръчали? Виждам поне на две места разсейващи се хора. Юнак, това си ти. Оле ти се да се преместиш ето тук на първия ред. Да. И ти, принцесо, разсейваш. Не знам дали ти казвам да се преместиш, защото просто бъдете млъкнали, докато преподавам. Окей? Okay? Юнак, побързай. Моля те. И сега ми отговорете на въпроса, какво би могъл да направи един истински автор на истински хартиени готварски книги, които ще бъдат четени от човек-готвач. Слушам те.
не разбирам за какво говориш. Коментирам проблема, че този човек в много отделни рецепти ще трябва да копипейстне серията от заповеди за чукване, за разбиване на яйца, а даже в някои рецепти ще ги пейства по два пъти. Това е кофти, ако примерно се окаже, че яйцата трябва да променим да не бъдат взимани от хладилник, а да бъдат взимани яйцата от кокошка, от дупето на кокошка, примерно, ако взимаме яйца. Ако решим, че яйцата винаги трябва да бъдат взимани от дупе на кокошка, а не от хладилник, тогава съвсем друг... Смисъл, на много места ще трябва да променяме. Слушам твоята идея, как би изглеждала една готварска книга. Ти си права, че на някакво отделно място може да напишеме тези заповеди веднъж и просто да ги викаме от всякъде, откъдето ни притряват. Ти казваш, че това може би заслужава да е отделна рецепта. Аз не бих го нарекал баш рецепта, защото то може би не е съвсем независимо. Си се не дава нещо, което някой ядяч може да изяде след това. Съгласна ли си? Аз не бих го нарекал цяла рецепта, мога да го нарека, даже всъщност дълго време се е наричало не под рецепта, а под процедура или под програма. Под програма, извиняйте, е термин, който се е използвал през 80-те и 90-те години, за това, което сега искам да ви преподам. Днес ще го наричаме функции. Вие сте използвали, извиквали сте чужди функции. Може ли ми кажете някаква наша функция, извиняйте, не наша, някаква функция от езика C++, която ние в нашите програми сме си позволявали да викаме? Слушам те. Не си съвсем прав. Си са int main е функция, обаче ние не я викаме, а пишеме кода и, а тя бива викана, когато се стартира програмата. Аз говоря за функции, които съм ви преподал, че вие може да викате с вашия код. Слушам те за такава функция. Сътърлен е функция, която е от езика C++ и аз ви преподадах да можем да я викаме. Ние не знаеме какво има в кода й, или пък може би знаеме, защото си написахме собствен сътърлен първо и чак тогава взехме да използваме на готово готовия сътърлен. От днес нататък ще можем да си създаваме собствени функции и една такава функция ще бъде изпей припева. Абсолютно прави сте да ми се заядете, че не е логично да създавам функция и след това да правя извиквания към нея, ако искам да си скъся кода. Тъй, че ако единствената ми цел беше да си скъся кода, това, което правя сега, е вредно, нали така? Удължи ли се кода ми? Има различни предимства на това, което направих. Ако сега реша, че припева не искам да е п, а припев, аз го промених на колко места? Едно единствено. Или ако реша, че искам да е ла, ла, припев, ла, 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 ла. Аз съм дебел, припев. Уа, уа, уа. Айде, без това уа. Тето сега може да видите, че вече може би този код е по-кратък от предни, от онзи, който бихме имали без функции. Съгласни ли сте, че съм на път да направя кода си по-кратък от варианта му без функции? Естествено, тук може да имаме още много глупости. Тук може да имаме не просто един cout, а някакви ифове, цикли и други големи чудеси, които бих могъл да копи-пейстна, ако съм тъп човек. А бих могъл и да ги сложа в функция. Сега имате две задачи. Допишете пиштова си с хубаво обяснение, че ще можем да заградим някакви редчета код в функция, ако над тях напишем ето това и след тях напишем ето това, затваряща кадрова скобка, тогава тези редчета код ще може да ги извикаме от най-различни места в кода ни. Ето по такъв начин.
Когато сте дописали пиштова си, подкарайте кода ми или направете нещо по-интересно с него, с функции. И ме извикайте да преподавам следващи неща след само 10 минути. Аз се разсейвам. Мисля си, че ви се полагат по 20-30 минути на всяко мое приказване. Но сега ви давам две малки задачки и искам след 10 минути да говоря следващи неща.
Вече съм ви разказвал за това, че има значение къде създавате една променлива. Това е вече известната ни разлика между А и Б. Как наричаме А, какъв тип променлива, т.е. не тип, а какво е специалното име, което отличава А и Б като променливи и какви разлики има за А и Б. Една огромна разлика, ако искаме някой от тях да е огромен масив, по кой начин трябва да го създадем, ако искам някой от тях да е огромен масив, примерно с милион елемента, би работило само едно, един от тези начини. Слушам те. Да, разбира се, че трябва да има чупени скоби с милион в тях. И аз твърда, че едно от двете няма да работи. Слушам те, Нанси. Как наричаме Б? Не. Нормален ли го нарече? Слушам те. Наричаме Б локален, заради това, че е създаден в кадравите скобки на някоя функция. Той е виден само в нея. И ще стои в едно място от паметта, където не може да се заделят много променливи и създадените там променливи имат какви начални стойности? Мисля, че съм ви казвал какви ще са стойностите на B. Отначало ще има безсмислени, разнообразни, идиотски стойности. Нищо не мога да разчитаме за тях. Ще са много грамадански или много отрицателни числа. А какви са стойностите на А? Слушам те, Кръстане. А как се нарича? Глобален масив, мисля, че. Та, неща създадени ето тук могат да вземат доста повече памет. Ето сега ще видите, че моята програма ще тръгне и ще гръмне. Докато ако разкарам този ред, тя ще тръгне и ще работи. Неща създадени тук наричаме глобални, тяхните начални стойности са нули. И голямата разлика е, че тяхните стойности ще бъдат видими от всяка една функция. Това означава, че може да създадем функция, която, например, да се нарича намери и-тото, или айде n-тото, че малко по-добре се разбира, n-тото, число на Фибоначи. Числа на Фибоначи са числата 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55 и така нататък. Всяко следващо е сбора на предишните две, тъй че следващото ще е 34 плюс 55, което било 89. Слушам те. Защото съм много глупав човек, не трябва да пишете два пъти войта. За да може да напишете такава функция, тя трябва да може по някакви начини да си общува с мейна. Например, да разбере лонг-лонг n, т.е. кое подред число ни трябва и ще трябва някъде да запише намерения резултат. Намерено число на Фибоначи е някаква променлива, в която кодна на вашата функция може да записва намерения резултат. Съгласни ли сте? Напишете такава функция, която да работи с тези две променливи и я извикайте някъде от мейна. Окей? Ще повторя въпроса, кои от вас искат да минат при оценител днес?
защото отдавна Руми скучае. Весело, заповядай ти.
начин да използваме такава функция би бил тук да създадем, например, long вход, да синнеме вход и след това глобалната променлива n да стане равна на вход. Това естествено можеше да се напише много по-кратко, ако директно синвахме n. Вие си изберете кое от двете да направите. Сега вече може да извикаме намери n-тото число на Фибоначи и да си аутнеме колко ще е намерено число на Фибоначи. Извинете, тук се издъних. Тук исках да напиша намери. Може да познаете, че едно нещо име за функция и може да си избирате имената за функции, защото в тях ще има глагол, заповед. Съгласни ли сте? Според мен е добре да има заповед в името на една функция, докато в имената на променливите, ако има колко, то това е числова променлива, ако има ли, то това е булева променлива. Съгласни ли сте? И сега може да пуснем тази програма и да видим, че примерно седмото число на Фибоначи е 0. Ами никъде тук не сме написали никакъв код, който да намира число на Фибоначи. Един такъв би могъл да бъде намерено число на Фибоначи, например n плюс 2. Това определено не е формулата, която Фибоначи е измислил, нали така? И ако го пробваме за 3, излезем, че третото число на Фибоначи е 5, което не знам даже дали не е и вярно. Нулевото е 1, първото е 1, второто е 2, третото е... Добре, както и да е. Тук написах някаква глупост. Има ли хора, които са готови с това тук да напишат нещо смислено? Фибоначи, ви казах каква е неговата редица. Добре, ако сте готови, може да си направите и собствена функция за факториел. И собствена функция за проверка просто ли е. Такава функция провери дали число е просто, тя какъв резултат трябва да връща? Булев. Тоест ще имаме една глобална променлива, която да се казва открих ли, че е просто или нещо такова. Моля ви се, направете някакви функции с смислен код, например ето тази да намира елементи от редицата на Фибоначи. Давайте.
Правилен код, който ще намира числа от редицата на Фибоначи, би бил по-скоро да започнем с това, че ще ни трябва цикълче. И на всяка стъпка на това цикълче ще намираме нова стойност на сегашно, която, например, да е равна на сбора на предишно плюс по-предишно. Всичките тия са някакви нови променливи, които първа трябва да създам, трябва да се погрижа за техните стойности. Например, бъдещата стойност на предишно може да е равна на сегашно, но преди това е хубаво по-предишно, пък да е запазило стойността на предишно. Аз предлагам тези три реда да се случват отново и отново, N на брой пъти. Затова, например, мога да имам променливата стъпка. И докато стъпка е по-малко от N числото подред от редицата на Фибоначи, което са ни искали, да правим нови и нови стъпки. На всяка от тези стъпки да правим тия чудеси. Важно е да отбележим, че предишно ще е единица, по-предишно ще е единица или даже може би нула, ако искате. И в края на краищата сегашно не трябва да го сиалтнем. Това би могъл да е някакъв тестов сиалт, който не ни трябва. Но всъщност нашия потребител, нашия код, който ще вика кода ни, може да има съвсем други идеи какво да прави с резултата, който функцията ни ще получи. Всеки път, когато ви извикате strlen, печата ли се дължината на намерения текст? За щастие, не. Вие може да изберете да я отпечатате, но може и да изберете да я умножите по 15 и да проверите дали полученото е по-голямо от 1000. Или каквито и да е други глупости може да направите с резултата върнат от една функция. Съгласни ли сте? Резултата от една функция може да си имаме най-различни планове за него. Според моята програма, 6-то число от редицата на Фибоначи било 210, малко много ми се струва. 4-то било 80. Моята програма е доста грешна. Я да пробваме кое е първото число от редицата на Фибоначи. 20. Извинявайте, моята програма печата други неща. Тя ето тук печата намерено число на Фибоначи, което е променлива, на което така и не й давам стойност. Това трябва да е сиалт отделен от предишния сиалт. И сега вече ще видим, че 6-то число всъщност е 21. Това беше ли число от редицата на Фибоначи? Добре. 7-то пък било 34, 8-то пък било 55. Това наистина е редицата на Фибоначи. Аз не искам тук да правя сегашно да се отпечата. Вместо това аз искам тази променлива, която за мен значи резултат, намерено число на Фибоначи, тя да стане равна на сегашно. И вече мога да пробвам, че 6-то число от редицата на Фибоначи мога да го сиалтна, а мога и други неща да направя. Вижте, с този резултат мога, например, да проверя дали той е по-малък от 100. И ако се окаже по-малък от 100, например, да сиалтна яще още. А иначе да си аутна вече сте над 100 кила. Съгласни ли сте? Някакви такива глупости мога да направя. Ценното е, че никой не ми казва какво да правя с резултата върнат от моята функция. Съгласни ли сте? Ето, например, ако ни трябва 7-то число на Фибоначи, ни казват яще още, 9-то яще още, 10-то,
вече сте над 100 кила. Съгласни ли сте? Та, страхотно е това, че и с резултата на Сътърлен, и с резултата на намери N-тото число на Фибоначи, можем да си правим каквото си искаме с този резултат. Обаче Сътърлен е по-лесна за употреба. Няма някаква глобална променлива, за която ни обещават, че ще съществува и която трябва да гледаме резултата. Няма някаква друга глобална променлива, която предварително трябва да сме и дали стойност. Всичко това е много по-голяма усложнявка на нашата функция. Аз ще ви разкажа как биха изглеждали готварските книги, ако в тях имаше заповеди по темата «Разби няколко яйца, колкото избереш». Например, вместо да можем да отворим директно рецептата и там да пише нещо за брой яйца, в нея всъщност трябва да пише нещо от сорта на «Погледни какво число е написано на тавана и извади толкова яйца от хладилника». И всеки код, който иска да извика тази функция, преди да може да я извика, какво ще трябва да направи преди да може да я извика? За да може да уточни колко са яйцата, ще трябва да напише някакво число по тавана. Идиотско ли е това? Вместо да имаме такива глобални променливи, с които казваме на нашата функция как да работи, ако си спомните Сътърлен, можеше да бъде извикана като в облите скобки и напишеме кое число подред или кой текст. Съгласни ли сте? Тези неща, които можем да дадем в облите скобки при извикването на някоя функция, наричаме параметър. Чували ли сте ми да кажа, че нещата, които посочваме в облите скобки на извиквана от нас функция, ги наричам параметър? Не, не съм ги наричал параметър. Добре. Например, разказвал ли съм ви за SQRT, тази функция, която намира корен квадратен? SQRT е съкращение от square root. И има функцията square SQRT. SQRT от 25 ще ни даде резултат колко е корен квадратен на 25. За да може да направим извикване към някоя функция, давайки директно по този начин число, или пък даже по по-сложен начин избирайки число, ето тук съм написал един израз, който ще получи един резултат и моята функция, за да може да получи този резултат, трябва при написването и да кажем, че тя ще изисква като параметър, например, n. Тогава аз ви задължавам да нямате и глобална такава променлива. N ще бъде параметър, който ще бъде изискван от викащия нашата функция. Ето сега може да видите, че имаме други грешки, но примерно моята функция си работи и примерно ако и поискам третото число на Фибоначи, тя е намерила някакво. Ако и поискам 15-тото, тя пак намира 9-тото, защото тук съм казал да се гледа 9-тото. Можех тук да избера да се гледа входското. Съгласни ли сте? И тогава вече би имало значение дали ще избера 4 или 15. 15-то число на Фибоначи било над 100. Опитвам се да ви кажа, че можем да даваме параметри на нашите функции, ако те си ги изискат. Аз мога и да пробвам да извикам функцията намери N-тото число на Фибоначи без нищо в облите и скобки. Тя работеше така допреди малко. Но вижте, сега имам грешки. Твърде малко аргументи на функция, която иска едно аргумент. Че аргумент или параметър е едно и също нещо.
Става дума за нещо, което се изисква да посочим в облите скобки, когато викаме функция. Тук мога да напиша 3 плюс вход или вход делено на 2 плюс 15 умножено по вход или някаква по-рунтава сметка. Сметката ще бъде изчислена и ще бъде извикана функцията, като тя ще получи за параметър това, което е било сметнато в облите скоби. Окей ли сте с това ми обяснение? Моля? Да повторя. Вместо да караме готвача, който не знае колко яйца ще му трябват разбити да запише тая бройка на тавана, бихме могли да изискаме този брой да бъде подаден като параметър. Това е особено приложимо, ако има двама отделни готвача. Например, един готвач, който решава, че му трябват 17 разбити яйца, и един помощник готвач, който ще получи заповедта, разби 17 яйца. Тези двама готвачи могат да си разпределят, да си предадат информацията, като я напишат на тавана или в някоя глобална променлива, която и двамата виждат, но това е тъпо и странно. По-добре е, когато извикваме функцията на помощник готвача, намериеното число на Фибоначи, да му дадем за параметър, ето така в облите скобки, колко да бъдат разбитите яйца. Има следваща екстра, защото Сътърлен не само, че изискваше параметър, а връщаше и резултат. В следващото ми обаждане ще ви разкажа за това как нашите функции могат да връщат резултат. Окей? Подкарайте кода ми. Направете ваша собствена функция, намери сбора на две числа. Тя колко параметъра ще иска? Два параметъра ще иска. И ще връща ли резултат? Ами, когато ви преподам, ще ви покажа как да връща един числов резултат. Млъкнал съм, работете.
Надявам се, че след още една година ще си свикнем с правилата, иначе бяхте готини лапета и ви се кефа за много неща. Да имахме някой външен човек да ни каже дали аз съм чудовище или съм ангелче, но вие сте ужасни и сте се сипали всичко, което... Какво мислиш, принцесо, за теб говоря, чудовище ли съм? Не съм чудовищен учител, добре. Значи трябва да мърморя още повече, че поне малко да замязам на чудовище. Сега ще направя неща с нашата функция. Ето на това място съм написал буквичките void. Те имат превод тази... английска дума на български значи човек, който не може да говори. Българската дума за човек, който не може да говори, е трибуквена. Не я бъркайте с една четирибуквена. Та човек, който не може да говори на български, наричаме ням. Окей? И това, че нашите функции са неми, означава, че те няма да ни отговорят нищо. Те могат да свършат какви ли не полезни работи и да не връщат резултат. Например, ако аз ви кажа танцувайте чалга и штракайте с пръсти и танцувайте чалга, не очаквам да ми кажете колко ракетно гориво е нужно, за да изстреляте космически кораб, нали така? От друга страна, ако ви кажа изчисли ми колко ракетно гориво е нужно, за да изстреляме нещо в космоса, вие ще очаквам да ми кажете 15 кила, нали така? Добре, аз се загледах много... Та се разправяше, че функциите ни биха могли да са неми, да не могат да отговарят, но биха могли и да дават отговор и този отговор може да е всеки един тип променлива, който аз съм ви преподавал. Към момента мисля, че това са три типа. Кои типове променливи познавате? Слушам те. Int не съм ви преподавал. На това място може да напишем, че функцията ще връща резултати от тип long-long. И това означава, че нямам нужда от такава глобална променлива. Тя би могла да е локална. И ако е локална, съвсем няма да може мейна ни да види резултата на това. Нали така? А как работи сътърлен? Сътърлен, например, не е void функция. Сътърлен връща long-long резултат. Как можем да използваме този long-long резултат?
Ами ще трябва нашата функция не да я викаме така. Това е много интересно. Ако една функция не е void, ако връща резултат, бихме могли извикването към нея да го сложиме някъде, където се очаква long-long, че вижте, това ще е впечатляващо. Аз ще сравня 100 с какво? С извикването на някаква функция. Това не е ли странно и нередно? Ами няма да го сравня с извикването, а ще бъде направено извикване и резултата от това извикване, той ще бъде сравнен с 100. Разбирате ли идеята тук? Това е много лудо. За да може така да използваме някакъв резултат, трябва изпълнението на нашата функция да приключва с return. Ето така се пише думичката return. И стойност, която да върнем. Може да забележите, че нашата main функция е специална, не е void, връща резултат, но този резултат къде отива? Ами, всъщност той се печата ето тук. Тук може да видим, че мейна ни е върнал нещо си. Бихме могли да се правим на интересни и мейна ни да връща 10, примерно, което е тъпо. Нали така? И обикновено се тълкува като съобщение за грешка. Затова съм ви заповядал тук да пише return 0. Съгласни ли сте? Слушам те. Това ще даде грешка. Може да видиш, че main очаквах, виждам, че искаш да приключиш изпълнението без да върнеш нищо, а пък очаквах int, че. И съответно тук, ако ретърнеме нищо, пак ни се карат по същия начин. Виждам ретърн, че без резултат, а пък функцията ти е обещала, че ще връща числов резултат. Този резултат трябва да е сегашно. Та може да видите, че тук резултата на извикването за намери n-тото число на Фибоначи. Аре да го викаме само с параметър вход, защото тая сметка ми е сложна. Та ако го извикаме с параметър 3, ни казват и аз ще още, но ако го извикаме с параметър 13, ни казват вече сте над 100 кила, защото 13-то число на Фибоначи е над 100. Окей? Надявам се да допишете в пищова си обяснение не просто за функции, а и за това, че функциите могат да приемат параметър. Това ще е локална променлива, която ще получи стойността си от там, откъдето е била извикана функцията. И да връщат резултат. Това е стойност, която ще бъде върната там, където е било направено извикването на нашата не void функция. Например, ето тук в сравнението с 100. Ще получим този резултат. Може би програмистката част от школата ни завърши, затова да повторя организационните теми. Такива са. Надявам се, че всеки от вас се справи с квалификациите, които официално бяха до миналия път. Днес понаградих много от вас. Искам в залата да останат тези, които им предстои да получат сертификата си. Ще ги снимаме и тях и ще им го дадем може би, а може би ако бързате да си ходите, си тръгнете и може би, и не може би, на следващата школа ще може да ни кажете Яшо не ни даде сертификат на 11 юни, дай ни днес. Та вие си преценете дали да бързате да си ходите или да си изчакате сертификат и снимка днес. Всичко организационно, което трябва да знаят и родителите вие, че от тук нататък ще се виждаме по обичайното време, но веднъж на две недели на тези дати. Каня ви на лагер школа на морето, ще е супер яко, може да разпитате тези от вас, които вече са били. Силно ви препоръчвам да се запишете, ще научите много неща и може да сте по-напреднали до година. Чао, чао, банда!